Много странна кост, такава извита. Добре. Нещо раздвижи водата, направи тия кръгове. Да, някой е хапнал рачешко. Хвана го! Здрасти. Излиза ли някаква рибка? Нищо. От буквите бели. Здрасти. Виж, нямаше смисъл да взимаш въдицата. Аха. Здравейте, приятели! Днес отново се намираме в местността Боаза край Хасковското село Гарваново, където с Стилян и Марти ще потърсим някои животинки. За змии вече е късно, но все пак не губим надежда. Все още има вероятност да намерим някоя змия. За всеки случай съм си взел обектива, с който снимам птици. Може да попаднем на чапла, на мишелов. По пътя снимахме от колата 2 мишелова, но не знам какво е станало, понеже от колата не е най-добрият вариант да се снимат през стъклото. Ако не сте гледали предишните видеа от защитена местност Боаза, линк ще оставя долу в описанието. Тук намерихме пепелянка първия път, когато идвахме, но от тогава не сме я виждали повече. Само ти си я виждал. Да. Ето тук някъде беше. Или под тия камъни, или там под другите беше пепелянката. Даже си мисля, че точно под тия беше, някъде там отгоре отиде с крив под оня храст. Да. Но тогава храста беше зелен. Имаше една трива по-скоро. Е, Някаква трива. то тук всичко е трева. Тя вече е изсъхнала просто. Аз тук идвам от как съм бил е така като Марти. И никога не съм виждал пепелянка тук. Аз за първ път отидох, защото от селото ми казаха, че имало много пепелянки. И първият път, в който тръгнах да търся пепелянка тук, след около 40 минути я намерихме. Реката почти не тече. Предишния път течеше доста по-бързо, сега почти водата е застояла. Тук там подскачат рибки. Продължаваме разходката покрай реката. Смятаме да поставим 2 фотокапана някъде наоколо и утре да ги проверим. Та имаше нутрия предния път, сигурно пак нутрия мърда. Нещо раздвижи водата, направи тия кръгове. Може и едри кефали да са те, нали, седят близо до повърхността. Възможно е, да. Тук ги има. Магии са много трудни. Докато го видиш, той те е видял 100 пъти. Охо. И няма фащане повече. Аз Види ли тук те край? с едни гимнастики клякам, се доближавам, пълзя до водата, мятам отдалеко. Виж там някакви хора има. А, да. Не може да се чува. Са уловяли риба. Виж, следи от видра. Я да видим. Да, те си маркират така местообитанията. Предния път я хванахме на фотокапана видрата. Не беше точно на това място, димо. А цялата река е пълна с видри. Да, те ги има навсякъде. Така се оказа. Марти е по-назад. Са много потайни животни. Виж, остатъци от някой рак. И там. Някой е изял рак. Да, някой е хапнал рачешко. Виждам се щипката. Ще я покажеш ли на камерата? Да.
Ето е щипката на рака. Раците, които срещаме тук, обикновено са от вида Потамон и Берикум или крив речен рак. Характерно за тях е, че могат да се срещнат доста далеч от водоема, дори в гората, където няма вода. Много силен аромат на чубрица. Това е някаква дива чубрица такава. Те и листенцата, цветчетата и се виждат, тия бели чаки. Аз ще си набера, защото съм голям фен на чубрицата. Много е хубава. Тази специално е супер. Слагаме на почти всичко. Мама много ще се зарадва, ако иземеш малко да й занесеш. Добре. Айде набери, Марти, един букет чубрица. О, гледай. Е така и го чупиш настрани. И става много лесно. Аз сигурно си има моменти и периоди, кога е най-добре да се бере. Сигурно. Аз бера, когато намеря. Ето като не намериш. Няма как. Ето. Отвори турбичката да ги пусна. Дай ръчичка. Аз пъти. За мен. Много странна кост, такава извита. Добре. От какво ще е това, не знам. Даже не мога да преценя от коя част точно. Някаква скелета. ставичка, ама тук много Я. става. Да, ставата се вижда, ама такава крива. Много Костица. странно. Готина ще си я запазя. Чакай. Ето тук има още, ако ти помогне нещо. Още една такава. Всички са странни. Ето тук има още. Точно тук бях намерил на пролетта такова мандибула от нутрия. Тя от нутрията е много зрелищна, защото с зъбите запазени, така отдолу стърчат. Да. Те имат едни жълти зъби, огромни. Резци. Убих се да търся останалата част от черепа тук. Знаеш колко пъти Но обикаля? то може да е довлечен от животни. Тя 100%. може да умрява на съвсем друго място. 100% тук ги разнасят. Ето под този камък, тук е юлида. Многоножка. Тъхно гледам една мъртва, виж какви бели стават като умрат. Ага. Заради варовика в Какво е Като варовик? тръбичка е. варовика Ето е и живата. минерал. Тя сега. И колко е мудна. Ще те умериш. Аз затова искам само е така да я взема. Виж тук още две. Охо, да. И бромбър някакъв има. Така стоят свити на кълбо. Виждаш ли? Кръгче. И едно бромбърче. Къде? Ето тук до тях. Това черничкото. Това не е едното семейство ли е? Те не са семейство. Чакай. Затварям ги. Хайде. Не дей, ще те умириш, тати. Само да сложа ето тези. Хайде, остави я. Да сложа ли костичките? Не, не й трябват костички на нея. Добре. Айде, готово. Есента, когато няма листа по храстите, могат да се видят гнездата, където през лятото гнездят птичките. Решихме все пак да обърнем някой друг камък, евентуално ако има някоя водна змия наоколо, която да не се е скрила още. Днес деня беше топъл. Няма. Ма няма. Късно е вече май за тях. Друго си беше май месец. Имаше по 2, по 3 тук под камъните. До година пак ще дойдем, ще направим друго видео, когато излязат змиите. Сега вече е наистина късно за тях. Търсим място за фотокапана. Така, Стилян постави тук на няколко места примамки, пилешки дроб. Пуснахме камерата и се надявам утре да има нещо.
Явно наистина е късно за змии и за други влечуги. Но се надяваме поне фотокапана да хване някой бозайник. Сега тръгваме към селото и утре ще дойдем отново да проверим какво е станало. Нямаме възможност да го оставим за по-дълго време, макар че ще е интересно. А вас да снимаме ли? Добре. Искате ли да качите? Вас в двора имате ли змии? Сигурно има. Не намирате ли понякога змии в двора? Не. Аз когато намирам, просто ги оставям. Разбира се. Няма да ги трепите, нали? Те са полезни и не са страшни. Да не бъде страх от змиите. Не, по-скоро те се страхуват. Да, те се страхуват от хората, така че изобщо Ама... няма да се плашите. Вие сте... Ние имаме... Извинете, че добре, как се казваше канала ви? Виа Бодорос. Сега ще ти го покажа. Ама ние искаме да ни го покажете. Чакай, Ти брат. ще го видиш, ще го Така се прочетеш. пише ВА. Аха, добре. Да. Виж по-хубаво, че го пишеш. Аз знам как. Или като потърсиш тук змии в Боаза, Да. То ще ще излезе. излезе. Вие сега ще трябва да го клипа да го правите. Да, другата седмица. Аз не знам дали този клип ще го пуснем, защото няма никакви животни. Ще видим. Ходихме, разходихме се, обаче в момента няма никакви животни там надолу. Вашата камера не може ли да направи се едно, че има? Може, ама това ще е фалшиво така. Няма да лъжим хората. Колко абонати имате? 1200. Скарвате И ли 300. пари? Още не. О, трябва да имате. Ние не го правим за пари, така За за веселба. удоволствие. Да, защото постоянно излизаме някъде, искаме да покажем на хората, че змиите не са опасни. И това е основната цел на канала, затова има повече змии в него. Да, къде са камерите? Къде са камерите? Да. Ето е едната камера, Не, тук. ето е другата. Това е за снимане от близко. Да, с това правя снимките на змиите, на разни насекоми. Не може толкова. Аз съм гледал как снимахте на едно малко бръмбълче. Много Да. хубаво снима. Тя много хубаво снима тази камера, да. Много увеличава. Добре, айде. Моста отивате ли? Всичко хубаво, а? До моста? До моста, да, бяхме там. Имаше едни хора на риба, дето са. Вие ходите ли на риба? Не, Не. дават. Нямаме въдица. Добре, айде. Чао. Чао, всичко хубаво. Хванах го. Жаче, Сега без да го стискаш. не го стискам. Да, покажи го на камерата. Чакай, искаш ли да пробваме, ако ще стои? Няма да стои, покажи го на камера. Това малко жабче. Жабче, не скачай. Това е обикновена водна жаба. Виж, няма да не скача. Хайде да вземем с нас. Оп. Добре. Скочи. Явно не иска да отиде на пътешествие тази жабка. Вчера сложихме единия фотокапан. Сега ще отидем да го проверим. За другия нямахме стръфа и не намерихме подходящо място къде да го сложим. Къде са? Ушите на скакалица са майче на предния крак, най-предния, Марти намери тук един скакалец който е да хванах сега. от вида акрида. Род акрида, не знам кой вид е, че те са около 40. С много характерна така продълговата форма. Задния му крак. Единият заден крак липсва, Да. с който скача. Да. Айде, остави си го тук на камъка, да се напича. Трябва да видим. Ей, тук една къщичка. Айде! Айде да продължаваме Няма да скочиш, нали? към фотокапана.
Ето го. Той е само единия. Дрова се стои. Ужас. Не покътнат. Его дрова. Нищо няма. Е разместен. Даже тук на клончето. Не е разместен, няма да има нищо. Нямаме нито един запис. Дроба се стои. Всичко е непокътнато, нито едно животно не е минало цяла нощ пред него. Под един от камъните тук намерих старо съблекло на змия. Най-вероятно е на един от двата вида водни змии, които се срещат у нас. Натрикс натрикс и натрикс теселата. Обикновената водна и сивата водна змия. Обикновената водна змия също така се нарича и жълтуха, заради характерните жълти петна в задната част на главата. За съжаление, никакви животни не открихме, а е време да тръгваме. Светлината също не беше най-подходящата за снимане с дрон, но пак е по-добре от нищо, направихме си поне разходката. За нас е време да се прибираме, а за вас е време да ударите камбаната и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. От нас всичко най-хубаво и до следващия път. Чао, чао! Едно подаръче от нас. Ето как го пише, ще го имате. Ключодържател. Я? Това е ключодържател, брат. Да. Благодаря. Ще се сложи на ключовете. Това на пиренско ли бе? Айде. Чао, всичко хубаво. На нашия канал. Чао, чао. Следете. Намерихте ли нещо? Не, няма. Много е късно вече. До година. Вчерашното клипче качихте ли бе? Не сме. В петък излизат клипчетата. Добре. Петък се обявят. И какво? Айде, до година. До година. Чао. Чао.